Аз, защото, нали, се мрънкам с лошото време, та той реши да ми покаже на кое му се вика лошо време дява. И точно сега ние с другите две девойки трябваше да се местим. Те не беше наела къща наблизо, за да не вземаме стаите в хотела. Съвсем логично, естествено. Можеше да се случи в по-нормално време, ама не би. Това е изгледа от входната врата на новата ни къща. Това ни е изгрева на следващия ден. Измъкнах се рано да го снимам, но в момента, в който видях снега по върховете от среща, знаех, че трябва да изляза. Втори шанс за подобна гледка няма да ми се случи тук. И тръгнах към изоставената църква на хълма зад нас, откъдето се предполагаше, че ще има добра панорамна гледка. И аз съм си наопак и както обикновено, що да тръгна нагоре по Байра, кога мога да обиколя половината остров и да изненадам църквата в гръб? Така че първа спирка гробището и неговата църква, която бях пропуснала при предишната визита. И стигнах до другия край на острова. Противоположната на дестинацията ми посока. Имах да ще ви калям, не? И да, това на главата ми е шапка. Шапки не нося. Познайте за какъв студ става въпрос. Говорих си с някои от местните пътюм, даже и те не помнеха такива бури и студ като от последните дни. Не бях само аз, значи. Try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it Опа! Ама не е църквата, защото съм на другия край на острова. Просто някаква кула, и гледката от тук не е това, което се очакваше. Така че продължаваме. Църквата е някъде там. Знам го. Само не знам дали още искам да ходя там, при този зрелищен спектакъл, който ме съпровожда в протежение на целия път. Аз си бях избрала да вървя по ръба на скалите и абсолютно му се насъждава. And I swear I won't get back up, 'cause I don't deserve a thing, and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They won't rise up while you drown. They wanna figure it out. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding when I'm losing. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Ако не е друго, трябваше да се прибера по едно време. Никак не обичам да се връщам по същия път, така че
напред към руините на църква. Забавното беше, че и тук, като при черната крепост, нямаше ни път, ни пътека. И може би 1/3 от трасето беше по тия каманаци, ама под скачане или падна път. Усещането за свобода и безвремие е просто неописуемо. В един момент реших да спра да се правя на коза по тия каманаци, преди да си струша някой крак или рок. Да се дръпнах по-навътре, където от време на време се появяват и по-равни участъци. Толкова навътре от линията на водата, а е пълно с отпадъци, изхвърлени от вълните. Мога само да си представям каква стихия е запратила това нещо толкова навътре в сушата. Ето я бе! Казах ви, че е някъде там. Нищо, че небето започва леко да червенее на запад, а аз тръгнах по изгрев. А колко от тия стени трябваше да прескоча, за да се добера оттам до тук, даже не си направих труда да боя. Тази поне е културка. Изядна и стабилна стена. Ма де всичките да бяха такива? Там долу ми е къщичката. Няма 3 км по нормалния път. Ама аз трябваше да направя целия този кръг, защото съм си аз, де. Това, между другото, се предполага, че е най-малката църква в Европа. Наверно си е миниатюрно нещичко. Острова си има и летище, бе, вие какво си мислите? Отлитаме, че взе да се смрачава вече. Денят на Свети Патрик е специално събитие в Ирландия. Може би не толкова пишно на малкия остров, ама пък добър повод да излезем дружно на кръчма. Това са Катерина и Кристина и разходката ни до един от пъбовете, в който свирише съседът ни Оен. Да, беше ни споменал преди, че ще свири нея вечер, да си имахме повод да си изберем и конкретна кръчма. На нея и е скучно да върви по пътя. И на нея и е скучно да върви по пътя. И на двете им е скучно да вървят по пътя. И стигнахме до кръчмата. Запознайте се с Оен. По-добър съсед не бихте могли да си пожелаете дори. И беше приятно изживяване, макар че ирландското кафе се оказа разочарование, поне крем-супата от карфиол беше много вкусна, а музиката и обстановката определено бяха на ниво. Така и не разбрах какво пише там горе на ирландски, макар цялото семейство, седящо на нашата маса, да се амбицира да разчете, но не се получи. И на здраве за финал на вечерта! Докато всички спят, дъгата се усмихва на слънцето. А мен ме стегна шапката и на следващата сутрин, амбицирана от ранната дъга, усъмнах на върха край църквата. Този път по краткия маршрут, без да ходя до другия край на острова обаче.
Защото гонех изгрева, не залеза тоя път. Беше след дъждовна нощ, ама че изненада. И беше кално, но недостатъчно, за да ме откаже да издрапам догоре. Камъните блестяха от дъжда, а аз забравих, че дори не съм пила кафето си още. Дали пък си заслужаваше напън, как смятах? И обратно долу в ниското, защото е време за кафе, пък и на работа трябва да се ходи после. Ама красота!